7. Тя почти лежи на хикса, но има едно много малко триъгълниче тук, което. Така. И точката 8 е тук в средата. Тук е точката 8. Тук е точка 5. Тук е точка 3. Всичко е ясно, нали? И сега използвам точка FV и през нея прикарвам по едно вертикално направление. Значи аз крайните две ще ги вкарам, за да стане ясно откъде са тръгнали. По една вертикала от всичките тия точки, които съм ги номерирал по някакъв начин. И мога да си построявам купчета вече в височина. Как се правят височини в перспектива? На произволно място, някъде отстрани, примерно тук, построяваме една права Z. Вертикална спрямо хикса, от хикса нагоре. В пресечната точка с хикса построяваме ъгъл бета, като ето това тук е ъгъла бета. Същия ъгъл, който бях взел в началото, в случая 60 градуса. На произволно място тук, някъде си, построявам втори лъч, пак перпендикулярен на второто рамо на ъгъла бета, на който нанасям трите, всъщност те са три пътя. Значи това е 12, 4 по 3, 12 см трябва да нанеса. В мащаба, в който ми е плана и съответно заданието. И тези три единици ги вкарвам в правата Z, успоредно на второто рамо на ъгъл бета, след което използвам точка H и построявам скалата на височините, която в случая се състои от 4 прави линии, защото имам 3 височини. И сега, ако искам да направя някакъв вид построение в височина, примерно, искам в точка 0 да прикарам височина 3 единици. Мен ме е по-лесно да направя една призма и да махам от нея купчета, отколкото да слагам купчета едно върху друго. Разбирате ли? По-ме е лесно. Значи тук задължително влизам в FV. Тук влизам в FV. И се връщам отново към правата, която съм намерил. Ето тук се връщам. Откъдето съм тръгнал. Значи аз тръгнах от долната точка и се качих в горната. Разбирате ли? Същото нещо мога да направя в точка 4. Наистина имам 3 височини. Наистина отивам в скалата. Отивам в точка FV. Само, че тук е малко къс. Този триъгълник ми е малко къс, но влизам в FV.
засичам с скалата на височините и се връщам отново към правата в точка 4. Тук може случайно нещо да се падне с друго нещо, да не ме притеснява. И точно да не ме притеснява, че нещо минавало през нещо друго или че нещо се падало с нещо друго. А и тук е всъщност точката 4 звезда. Това е точката 4 звезда, която би трябвало да опре в кръга. Разбирате ли? Това мога да го направя на много места. Примерно на точка 6 да го направя. Да ви демонстрирам, че ще стане същото. На точка 6 отивам в скалата. Изкачвам се в... Махнете тази книга там. И се връщам отново в точка 6. Връщам се отново там, откъдето съм тръгнал. Тук съвпаднах. И виждате, че я затисни го малко, го натисни с ръка. Това. Да. Не е прекалено, просто да не играе. Виждате, че тук действително тая точка с тая отиват в... Виждате ли ги? Как отиват точно там, където тази с тази отиват точно там, където съм ги мислил да дойдат. Така че е безсмислено да го правя с всички точки, всички възможни. Ами направо мога да се затворя призмичката. Дори само на една точка да го бях намерил, пак щеше да стане и което очаквам да стане. И ако го направя на няколко места, едва ли ще стане по-точно, отколкото ако го направя на едно място. Но, примерно, за мое успокоение, да го направя на ръба 2, примерно. Ще го направя на ръба 2.